Колеги, здравейте и добре дошли в официалната пресконференция на Димитър Барбатов и неговия екип. За началото давам думата на Димитър Барбатов. Здравейте на всички. Без да си губим времето, предполагам всички знаете защо сме се събрали. Обяви се датата на конгреса, която ще се състои 15 март. Следователно, напълно нормално и професионално, както беше и предните пъти, аз, излизайки пред вас, пред футболната общественост, да обявя кандидатурата си за президент на Български футболен съюз, да ви разкажем малко повече за нея, разбира се, в последствие, стъпките, които ще предприемеме, част от основните принципи и приоритети, които сме заложили в нашата програма за развитие, която също ще ви представим част от нея, основните стълбове, на които сме се фокусирали, ще стане въпроси за това, разбира се, накрая да има време и за въпроси. Но преди да стигнем до там, ще дам думата на Петър, защото за да се стигне до конгреса на 15 март, трябва да се извърват определени стъпки, за които си мисля, че всички вие сигурно сте запознати, за други може би не сте, а трябва да бъдете, и ние ще се опитаме да разясним тези стъпки, тази ситуация, какво трябва да се направи, да се предприеме, за да може конгресът всъщност, който е обявен, да премине професионално, честно, прозрачно, за да няма циркове и изпълнения, които никой не желае. Затова ще дам думата на Петър и след това ще продължа и аз.